Добре, да почнем от царицата. Как се чувстваш като носителка на 55-та корона на царица Роза? Ами не очаквах да спечеля и следователно в момента, в който казах името ми, бях в тотален шок, но в шок, ако мога така да се изразя. Понеже емоциите и вълненията, които изпитах тази вечер, не могат да бъдат сравнени с нищото до сега, което съм преживявала. Какви са бъдещите планове на царица Роза? Ами за бъдеще възнамерявам да бъда студентка, като искам да се занимавам с лингвистика, понеже съм добра с езиците и се надявам да успея да се развия в тази сфера. А какво обичаш да правиш при свободното си време? Ми обичам да излизам с приятели, да чета книги, да гледам филми. До преди няколко месеца тренирах гимнастика, но вече се отказах и приключих кариерата си. А какво ти накара да се запишеш за конкурса Царица Роза? Ами, всъщност аз от известно време исках да исках да стана Царица Роза и да видя през моите очи каква е точно емоцията, която изпитват всичките царици Роза до сега. И съм изключително щастлива, че честта се падна и на мен тази година да бъда царица Роза. Колеги, дайте ви някой въпрос. Може ли да напомниш каква беше твоята кауза? А моята кауза беше това, че организирах благотворителен базар в помощ на децата от Дневен център за деца и младежи с множествени тежки увреждания, техните семейства, град Казанлък. Като заедно с тяхна помощ, тази на възпитателите, изработихме бригадински изделия, които бяха изложени на този базар и събраните средства отидоха в полза на центъра. А подгласничките също могат ли да споделят първо Нона, после къде мислите да учите и как решихте да се запишете за конкурса? Аз смятам да следвам висшето си образование в София. Кинезитерапия е това, към което съм се насочила. Реших да се запиша за конкурса, защото исках да усетя емоцията, както каза и Криси. Исках да видя какво е и се радвам, че съм част от това, че ще успявам да представям града ни по, надявам се, най-добрия начин. Възнамерявам да продължа висшето си образование в Варна. Мисля да кандидатствам медицина и се записах за конкурса, защото исках да изпитам нови емоции, да се запозная с много нови хора и надявах се тайно да съм една от трите избраници и ето, че това е факт. А добре, момичета, има ли мъже в живота? Да започнем с царица Роза. Нещо много важно сега за мъжката аудитория. Ами, ние няма мъже в живота ми. Ами, има. О, значи е най-щастливия тази вечер. При мен също няма. Брат ми и баща ми са главните мъже в живота ми, които безкрайно много обичам. Чудесно. От кой училище сте? Аз съм от природно-математическата гимназия. Аз също съм от природно-математическата. От НЧ. Добре, има разнообразие. Честито. Честито?